Гонка в Козлодуй. Пътна полиция спира за проверка водач на лек автомобил заради съмнително поведение на пътя. Водачът от своя страна, вместо да спре, ускорява скоростта. Последвало полицейско преследване по пътя. С маневрите си шофьорът застрашил и останалите участници в движението. След като полицията го спряла, се оказало, че водачът в автомобила е 15-годишен жител на град Козлодуй. Колата е със свалени номера, съставени са два акта по закона за движение по пътищата.